Здравейте! Казвам се Рада и каузата, която избрах да защитавам, е антирасизъм. Защо избрах именно нея? Защото живеем в изключително глобален свят. Обменът на информация е толкова бърз, а мащабите й са толкова големи, че ако човек знае как да търси, може да научи супер интересни неща. Имаме възможност да пътуваме, да черпим от цялото това многообразие и изобилие, което ни се предлага. Всеки човек внася частица от себе си в това глобално общество. Всеки внася елемент от традициите, от културата, от навиците, от битието, в което живее. Както като личност, така и като представител на дадена етническа или религиозна общност или раса. Естествен резултат от тази мешавица, в добрия смисъл на думата, е, че границите между различните култури малко се размиват. Някои хора сигурно виждат в това заплаха за националната си идентичност. Но аз не смятам така. За мен това е просто цената, която ние плащаме за глобалното информационно общество, в което живеем. И това не е нещо лошо. Това е пътят към прогреса и към еволюцията на човека. Една от основните ценности, на които се гради този начин на живот и това общество, е толерантността. Но да се концентрираме върху България, да вземем като микромодел на това общество, за което говорим. Ние се намираме на Балканите. Намираме се на границата между Азия и Европа. Имаме невероятно богата история. Днес тук живеят всякакви хора, освен българи и роми, и турци, и българо-мухамедани, и арменци, и евреи, всякакви. Всички ние живеем тук заедно и живеем в мир, което е най-важното. Наблюдават се обаче известни прояви на нетолерантност, основана на етнически различия и раса, прояви на дискриминация, насаждане на вражда, създаване на някакъв имагинерен враг, насаждане на страх у хората, основан на различията между различни групи в обществото ни. Аз не приемам това и аз не мога да остана безразлична към това. Не мога да си завирам главата в земята като подплашен щрелс всеки път, когато усещам, че се случва нещо нередно. Обявявам се против и се обявявам за насърчаване на толерантността между хората. Целта ми е да ме чуят повече хора. Затова ви благодаря за възможността да участвам във вашето предаване. Вярвам и съм убедена, че нашето общество има нужда да говори за ценности. И то ценности, които са основани на обич. Това е. Благодаря ви.